Често се задавам въпроса, защо се трае това? Защо в България постоянно има агресия по пътя? Отговор на този въпрос едва ли ще намеря тук в YouTube. Той е съвсем прост. Няма държава, няма кой да спазва и налага законите. Но това е друга тема. На 2 януари в интернет започнаха да се разпространяват видеокадри от видеорегистратор, където на магистралата в България коли отбиват в аварийната лента и от предните коли, които са притиснали този, който записва, и излизат няколко човека, един от които е Карлос Назар, световен шампион по дигане на тежести. На видеото се виждат как жени се дърпат за косите, карат се, блъскат се. Може би обичайна ситуация в България, но определено е опасна и неприятна. На 3.1 започнаха да излизат видеа от видеорегистраторите на двата автомобила, които са участвали в този инцидент. Един автомобил е Subaru някакво си комби и едно BMW с английски номера, където се е возил Карлос Назар. Или е карал, не знам. В видеото виждаме, че сивия автомобил Subaru кара по магистралата с 149 км в час. При разрешение на българската магистрала 140, очевидно е в нарушение или просто моментно изпреварва. В същия момент BMW-то, в което се вози Карлос Назар, изпреварва този изпреварващ автомобил, или този автомобил, който се движи с 149 км в час, го изпреварва BMW-то отдясно с най-малко 160-170, защото щом изпреварва отдясно, неговата скорост трябва да е много по-висока. По този начин той е също в нарушение. Но не стига, че изпреварва отдясно с над 150, ами и пуска аварийни светлини и набива спирачки пред Subaru-то. Малко по-късно това Subaru изпреварва също отдясно BMW-то и набива спирачки до 60 км в час. Като по този начин създава предпоставка за ПТП, за инцидент, който могат да пострадат невинни хора, които просто са се тръгнали някъде да си пътуват нормално. А тези хора със сигурност, които участват в този инцидент, не са тръгнали да пътуват нормално, щом са решили да изпреварват отдясно, да набиват спирачки. Какво гласи закона за ползването на спирачки на автомобил? Член 20 от закона за движението по пътищата задължава водачите да спират плавно и предвидимо, за да не създават опасност за останалите участници в движението. Нарушаването на този принцип може да се квалифицира като опасно шофиране или несъобразено поведение на пътя. Последствие на такъв, който използва спирачките по непредназначение, са съставяне на акт, отнемане на точки и за по-сериозни нарушения може да се стигне и до съдебно преследване. Но за съжаление в България в повечето случаи този водач, който е задна кола, той е виновен, защото в повечето случаи полицията изкарва, че той не е спазвал дистанция, въпреки че този отпреди просто е набил спирачки, и затова много хора го правят в България. Ето тук идва проблема в българското законодателство, че не е адекватно, а и най-вероятно няма да приеме камерите като доказателство, че примерно преди не е набил спирачки. Това поне, което се вижда от видеята, които се пускат в интернет, е, че един автомобил, сивия, той се кара по магистралата, изпреварва в лява лента и BMW-то решава, че ще го мине отдясно с много по-висока скорост, над 150, и ще набие спирачки, като пуска и аварийни, което си е нарушение. Но не се знае преди това дали не са се разминали няколко пъти и щом този клип е пуснат в интернет, може би означава, че има някакви части, които са подбрани. Не се знае точно каква е конкретната ситуация. Аз съм на мнение, че за да спре агресията по пътя в България, първо, полицията трябва да има необозначени автомобили. И някой като им наби спирачка пред необозначения полицейски автомобил, този човек доживотно да остане без книжка и някаква глоба, която да е примерно 10-20
20, 30 или 50 работни заплати на човека, който го прави. Според мен само това е начин да се оправи България. Полицейски коли с камери, с радари, които не са обозначени да се движат из трафика и като видят някакво нарушение, яко да губяват хората. Другото, което винаги съм си мислил, че в България е хубаво да се въведе, че този, който слезе от автомобил да се разправя, автоматично да бъде задържан и глобяван. Защото по този начин той повишава риска за всички участници в движението по всякакъв начин. Чрез своя автомобил, чрез спирания, чрез опит за нанасене на различни телесни повреди, примерно. Но това са начините, които според мен могат да се промени нещо в българския шофьор, който си мисля, че винаги той е прав. Възползва се винаги от някакви дупки в закона, примерно като това, че когато набиш спирачки пред някой и задният удари, задният е винаги виновен. Макар че в някои случаи, като се докаже, че нарочно се набил спирачки, се поема по друг път, но в повечето случаи, за съжаление, се приема, че задният е виновен. Не е така в Германия, където като се докаже, че се набил спирачки нарочно, директно отиваш на топло. Без да те питат дали имаш повреда по колата или нещо. Друго интересно, което заблязах в тези публикации с видеоклиповете в интернет, че някои хора са проверили в някаква система на английски автомобил, че няма застраховка и прегледа му изтича този месец. Това особено с застраховката си е проблем, защото както се опитва да причини някакво происшествие, после кой ще плаща, което е малумщина от всякъде. А и застрашават живота на другите хора, които са тръгнали просто на някъде. Някъде виждам коментари, че от едната кола е имало и малки деца. И въпреки това, че има малки деца, те зад волана се държат като малки деца. Това означава, че не заслужават да имат книжки и да управляват автомобили. Но това е моето мнение. Бъдете по-разумни, един път се живее. Не се мислете, че като дадете малко повече газ и изпреварите някой дясно, после сте нещо повече или нещо такова. Просто е абсурдна ситуацията. Добре, това е от това видео. Чао!